Humble Monthly ви предлагат игри за над $100 на цена от само 12. Този месец получавате The Long Dark, Quantum Break и Dawn of War, като в края на месеца ще получите още много игри, както виждате от предишните месеци. Линка е в описанието на клипа, където ще намерите и втори линк към раздаване на няколко готини игри. Здравейте всички, аз може би съм Готика 47 от Ворохестив, това тук до мен е... Може би е Габенка 47. И днес ще играем The Binding of Isaac. Може би ще играем The Binding of Isaac. С Иден! Рип слушалките. А, бебо, виж колко съм красив и почвам с тази хубава прическа и с чантата на мама. И с каквото и да е това. А кой герой е? А, Иден. Какво дяло ли те е това? Само секунда, чат. Так му да видите Сида, това ми е извинението. Това е да видите Сида. Нямам никаква идея какво държа. When you use this item, I will randomly change you into another character and remove one of your current passive items. All stats changes to new character are applied. This item can only reduce your heart containers and will not increase them if you change back into a character with more health. You cannot turn into a character that is affected. Okay. Значи това ще ме превърни в друг character, така ли? Хуца! Не знам дали това беше добро решение. Как се ставаше? Бе. Вече да, въртнахме се в момента в Лилит, което честно казвам няма кеф. Трябва да съм честен, това нещо няма кеф, така съм Лилит. Имаме само 3,5 демидж. Това бебе. Ама има много яко прилепче. А не е прилепче, това е бебе! Да, бебе прилепче. Проблема на... О, проблема на Лилит е, че не е толкова силно, ако няма... Ако няма другите си... Скилове, смисъл, не скиловен предмета е много силен, който тя има по принцип. Не го нямам, какво дали то? О, той е жив, не видях. Добре, супер. Продължаваме надолу. Искам да се въртна още един път. Виж, че ще ми махне един пасивен предмет, което нямам никаква идея какво значи. Оле, тази стая просто помрачително гадна заради тези муха. Те ми се чакат. 3 часа. Помните ли на стар тази секунда? Тази беше горе-долу същата и беше багасен. Това ще чакат. Онова Габи ли беше на сбяла коса? Много готи музички има есик. Те са много гадни, изглеждат много гадно. Хуа! Не си игра Идън тогава. Are you a wizard? Range up! Оу, чакай, че трябва, чакам тоя кръст да ми се махне, че съм много кръв. Като стрелят ми напомня на един сън. Мисъл? Репоче. Майка ми не ме пуска на купон, да се направя за да спа, после да изляза. Бахте дамата. Ей, оправиха ми се очите. Нали пак ме пускаха на купон, къде бяха? На купон! Иваме на купон. Нали така беше тази песен така? Демонки, ти слушал ли се? Да, слушал съм я. На купон до сутринта. На купон до... Това е Джорджано. Ооо, знам кой е. О, Electric Tears. О, че няма се въртна чак. Ух, бомба. Аз съм Electric Tears, ман. Ряко изглеждам с тази коса и с тази ток по нея. Да. Добре, аз ползвам повече късметъвен предмета. Защото тази стрелба е хубава и ако си ползвам предмета, предмета ще ми изкилифинчи предмета. И предмета. Тъй, че да. Няма пускаме този предмет. Няма се роваме на други. О, герои вече. Просто ще си играем Идън. Доброто старо време чата. Интересно ми е като си пусна самозапра, ще те стрелби. Колко искам да играеш с Айсет и да не взимаш айтемите, които дропват бос. Не, това ще е много скучно. Мисля, трудно ще е, ама ще е скучно.
самонасочващи електрически сълзи. Самонасочващите сълзи, между другото, много малко съм играл с тях. Казва, че... Оу, е, бебе, точно което сказа Коледа. Атак спид! Това не е много хубав атак спид предмет, ама става. Оу, нямаме сърце, габенке! Ще умрем! Беше най-бързия рън някого. И ще трябва пускам втори. Цяла седмица няма да съм на училище. Това добре ли е или зле? Аз в принцип като ходих на училище, така като нас на компа. Така и аз затова ходих на училище, защото нямаше. Между това, аз знаете ли за кого? Аз ходих супер удобно на училище, защото приятелите ми, които в момента са ми съквартиранти, бяха в други училища и дори да избягам училище, нямаше как да се засечем в повече. Нямаше смисъл да бягам. Бягам от училище, отида на зацепа на компа. Но аз така с кой беше с другата. 4000 часа на Team Fortress не съм ги сфармил, е така. Ходиш поне за малко разнообразие. Ходиш на училище поне за малко разнообразие. Кой там да спа? Стига бе, господи, защо ме наказваш така? Цялото ниво скипа. Какъв е шансът да ме вкара в това перорума? Цялото ниво скипнах, сега липсват... Айте... Къде, поне вече мога да намирам. Въй, колко съм слаб! Но... Изделка с дя... Поне ми дари хил... Как ти да го гледам цял етаж? Много бързо така да скипвам етажа, смисъл, изгубих цял предмет. Замалчен! С предмет можеш и да е опнат! Ай, бах ти прилепава, защо имаш 500 000 хелт? Вижте колко е дебел. Дебел е, защото се е нафармил, само хелт е дигал, той има 500 стренд поне. Как доджва, бах ти пиче, гледай го. Бе, сладичък! Беги ти, нададе ти бомбата. Така, това е сочно, ама нямам достатъчно да ключове. Това гадни ли? Гадни ли? Паяк? Кото е това? Памазна усмивка има. Това виж какво езици ми пусти. Ако ще за тази стая. Аааа, къде са ми ключовете, момчета? Това ще е лезно в старата стая, ма. Тя много мраза. Браво. И тя много ги мраза, казвам готика за абсолютно всяка година в паси. Е, тоя бос много го мрази. И тоя айтан как го мрази. Да, ти ги мразиш, ама са много сладки. О, шит, знаеш нещо? Гледай, мога да го читна. Бомба, бомба, бомба. И тук вътре влизаш и вътре няма абсолютно нищо и взривяваш и топич. Да спя, вика аз. И влизаш тук и вътре, знаеш кой има? Е, че никой ме е питал, но аз винаги първите 3 часа спях даскала си лягах. В 3 ставах 5 за влака. Rerolls, I'll pick us in the room. И yep. Twin. Да си пробваме късмета. Да? Добре, сега гледаш ли магията? Да. А струваш ли си? Най-вероятно. Слънце. Болата. Е болата. Това не се струваше въобще. Пробвам тази стая. Ок, е. Слышам се. Ловаме тука ангели, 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 ангели. Аз като бия ангел. Ангели, ангели. И не е ли ангел? Е, да бе, ангел е. Рип! Мерси за ключа и мерси за истинско. Другия ключ. Хапачух. И
Писа там още един златен чат. Ой, ма ни трябва върнем много надолу. Катакомпс Excel! И пуснай Катакомпс Excel и сега ще изпусна още една сделка с дявола. И бах ти! Габинки, не искаш и бърз рън. Скипнах цял етаж и сега двата ми етажа са на един етаж. И си изгубя сделката с дявола. Оле, чат, ще умрем. Това съм на компресията, няма някакъв бримстоун, не знам. Умирам чат, слаб съм, съжалявам, признавам. Някъде по средата, века. Е, не си слаб, просто топът такова ти се падна. Да успокоя малко. Къде е късмет? Къде е късмет, чат? Е, този път искам по-бързо. Габинка е такова кърсва. Габинка е виновна според мен. Тя искаше бърз рън. Да. Хубаво е да ям бутерки, да ставам дебел. Да. Габинка казва, че му направи 120 кг. Ма гледате ли, ако стана с 3 гуши, чат? Не, ти ще имаш много пукави буски, защото тя в момента ти гуши, и следната гуша ще има брада по нея малко. В центъра. А някаква е жалка. Ама ще си много сладичък. Искаш да се гледаш негде. Това е... Това е жената. Ето вижте, намерихме жена, да се кефна негде. Дебел, гадна брада. Федора. Към. Леди. Няма Господ на този свят. Е, лепа ти фърда ми. Всъщност, знаете ли какво? Взема. Нали по-рано казах, и тази игра въобще не ми дава самонасочващи сълзи. Да, да, книга за самонасочващи сълзи, така да ми кажа с шибам. Ай, че ме напрепал там. Дай ми още игра, още, може ли направим още по-добре. По-лесно за тебе. Да го толкова съм. Ако се кефи на това да чака, чу Хеван вика да се пусне бърда. Той Хеван не може да отгледа истинска бърда като не. Моята е фейк бърда. Това видите от близко си кайте, what the fuck. Аз на топка тем плачи, косме. Може би е така, а? Мога ли отида да им пресъдят? Косме от топките на бърдата. Абе, не съм чувала точно за такова присаждане на кота. Присаждане на бърда. Няма до бонусите на това да имаш от задника. Ето защо. Ето защо. А не, тя е сама. What the fuck, тя става между тим чувство, не съм виждал нищо. Не знам кой е магазин. Гемини, Conjoined Fiend. Ааа, това е тумор. What the fuck, защо? Нямам ключове. Тумор вика. Ама е тумор, напарай. Напарай тумор, да я. Добър тумор. Това е моят... Маши любимец. Малкият тумор, тя коси. Давай тумурчо. Апи. Апи. Тумурчо. Окей, тумурчо, напарай. Еш, what the fuck, man? Абе, ще трябва за първ път да виждам на плюс 3. Акю, мен! Обаче нямам абсолютно никакъв демидж направо. Усещам липсата на демиджа в кръвта си. О, има лут! Каменке? Да. Те да разчита. Котик, трябва да те взема да играеш в Краднат живота. Даже не знам кой е Краднат живота, ма мерси. Ако ме вземат някъде, са се излъгали, но... Сам аз съм те взела. Так, твърди съм. Чакай, искаш да ми кажеш, че аз сам трябва да се правя, че съм ти приятел. Ама ние сме брати и сестра. Уоу! А нали всички го знаят? Ох. Играта ми дари лъжица, с шибам с нея. Играта ми дари дървена лъжица, с шибам с нея. Поне имам спид. Всъщност няма се оплакам от лъжица. Ако хори лъжица нямат. Ама да, лъжицата като цяло ви дава спид, което е в старт. Един ключ, еми... Здравствуй, готик! Здравствуй! Здравствуйте! Как тебя зовут? Колко най-малко трябва да е дълга косата ти за расти? Не знам. Колко по-дълга, толкова по-дълга спортна. Е по-лесно за начало. Да, поне лайтинг да прави някакъв дъм. Добре. Добре.
Ония сериал с докторите. What the fuck, man? Е, бос за първ път. Това босът е много досаден, като не умре веднага. Вау! Мама, 100 000 такива черви ще гаде. Уху! Tears pushed speed up, nice. А това какво е? Крапус ли е? Ау. Умри крапус. О май гад! Амбинейшн, а фъкай се крапус. Так, не знам дали ще ме износи. Да, съм тесно. Право не знам какво да правя, чаптер. Помощ. Помощ, умирам. Хайде ми ключи. Ключи. Тебя зовут. Меня зовут. А трудно ли се поддържат и как се къпиш с раст? Поддържат се доста трудно, ако искаш да се хубай като моите. Не, че са фаля, ама истина. И... Как се къпиш с растите ми? Къпиш се просто с растите, переш ги здраво. Трудно ги сушиш. Door, stop, hold the door! Сериозно? Попрай door, stop. While held this went to... is open, allowing him to leave the room. И всякът влезна в някаква стая, мога да се тръгна, ако е гадна. Абе, искаш ли да пробваме? Open up, open up. Добре, интересно. Как сте днеска, гавинки? Ами, добре съм. Трябни... Не знаеш какво направо си отивам. Право си отивам. Fuck this shit. Тази чата, някъде по средата. Чата ми, защо е толкова баба днеска, бе? Инче растите се поддържат доста трудно, не ви препоръчвам да спеете расти, ако... Ако ме питате готик да спеят расти или не... Мета ми кафе. Трябвам с пари. Какво че мога да искам в живота. Право си отивам. Трябвам с пари. Сега ще имам парички. Хиляди милиарди. Можете дай ми някакви съвети на Stardew Valley. Виждаш не за кои са най-скъпите... Най-скъпите такива плодове за сеене. Гледай да даваш на ония малките желета неща. Защото те ти отключват неща. Вече. И, например, ако искат... Не знам, един домат. Те един домат. Това е просто. И инвестирай в праскачки, защото спестяват супер много време от това да поливаш на ръка за плебей. Йох, майко! Сила! Сила, майко! Артата сила. Аж който трябва? Агата. Да, ти сила, да, ти който прави демидж. Котик, какво би избрал най-добрия рън на Айсък? Или 1 милион абоната в YouTube, или, 100 000 абоната в Twitch? 100 000 абоната в Twitch? Аз ще взема 100 000 абоната в Twitch. Това са 400 000 долара ли? Така, даже не са не, по-малко са? Ама да. Абонатите в YouTube нямат никакво значение. Абонатите нямат никакво значение. Ти може да имаш абонати и те да не ти гледат клиповете. Уу, правих парички! Ай те, кой джуква това прилип направо, но прави на лут днес. Кой
ти помня, че ти гледах в хитбокс, днес нямах какво да правя, реших да подгледам и май да гледам по-често вече. Сериозно ли? Да го правим като комплимент. Нека път някой като ми каже, че би ма гледал, това показва, че съм интересен на някой. Това е една или друга пред. На мен си ми интересен, аз те гледам всеки ден. Не знам, що го направих. Габинка ма гледа всяка вечер. Пуска си там таблетчето. Донейт това ли, донейт това? Бием ли се за тия честове? Аре! Давай! Нямаме ключ за item room-а. За биемката ми, може един ключ. Бебе, лаките ми скачат. Айпад. Ай, умре, ако. Стойте ме. Аз не съм много демидж, да има. Малки лебей ги хапи много звукащо. Он вас огърто на Twitch има някаква сонгър, който спих карх там татък. Това е един екстеншен, който ползвам горе-долу и ще като го апдейтна, че го правя тъй, че не го игнорира. Защо не знам, аз съм ретард. Ако не знам, че мога да въртна предмети. Значи има горе-долу хубави предмети. Ето, Пиги Банк, какво даваше вече? Пиги Банка даваше пари, ама. Как? О. А, имаме лук. Тук не знам защо не се чу, май. Ясно ли? Чу се. А, добре. Оо! Как плюе! This is попара. This is попара. Мерси за лута. Уе. Уй. Уе. Оуе. Това видях, че не го чат. Това беше legit схема. Там такъв, дава ми карта. Не, дава ми турба. Турбата ми дава карта, картата ми дава машина. Аз цъкам един път от машината. Тя веднага се взривява и ми дава хелата. Като ти ударят, дава пари. Тая, че тия двете се убиха взаимно. И Габи, лека на още, лека на още. О, шет, тук мога да изкарам безплатно сърцето. Ако бе там, а, в центъра. Така, тя безплатно. Бебе, не. Ще си спести бомбата, защото съм аучен. Бебе, не. Колко е здрава тази муха, човек? Чакай, ние все още не сме намерили item room-а. What the fuck? Той че скаре. Рама не си. Не мога. Ти да... телефони имате. Аз ли? Аз имам... Беше Samsung Galaxy S8. Просто, не? Да. Габинка има Xiaomi Mi Max 2. Голям тукус. Да, много ми е голям. Това си сили тук въгъл и си спама мушички, смятай. Иначе да, наскоро си взех този телефон, fucking legit. Живота ми е по-лесен, преди не може да дойде да постам в Instagram без нещо. А ти, Габи, с 1 милион абоната и 400 хиляди гледаемост, или 50 хиляди абоната, сума си гледаемост. Ами, колкото по-голяма гледаемост имаш, толкова по-добре за теб. Абонатите нямат кой знае какво значение. Аз някои клипове правя повече гледания, отколкото абоната е. Дай много пари, моля ти, дай много пари. Май гад, партият като мрът! Партият като мрът! Бе това? Аааа...
Да, но тут... Е. Ста. И убивам. Ръгвам. А да, трябваше да се сбим за тия често, нали така? Пръднята истинска. О, не пръдна. Кога пърдят? Кога не пърдят, нали? Че може да пробваш Хардстоун. Пробвал съм Хардстоун, игра с карти, анима кефи. Едно е гриндърска и не... Просто игра за мене. Жлявам! Няма златен чест, дясно, искам ли да го взема? Не, да... Мислим 2 човека, хайп! Преди бая време, много старо. А само за малко. Едно ти не оценяват. Вау, и той ме удари с него да бим фон да ме гадат. Кога пърдиш, кога не пърдиш? Мислих, че това описаш. Та атака е пърдят като мръд, ама явно не. Сва, сам си го причиних. Не спана втори. Това спида плюс демидж ап, най-после демидж ап. Да, бебе, винаги. И елей, та сейтан. Ох, да, има бая лутва явно. Мари си много за лутвайте се пак. Препоръчвам ти Watch Dogs 2 за PS4, много яка. Ма не, ма и за PC. Защото не игра за PC, като за PC ще ми е по-удобно, защото нали, все пак като шутър да го кажем. И мисля, че ще бъде по-добре. Топът беше червена. Една прадня. Ако знаеш, че наистина е лошо положение, когато прадниш е червена прък. Да. Остава тук вътре сега. Камък! Ай, камък тази до сърца. Пи ако. Добър, демиджа е горе-долу приемлив. Тая бомба е изстреляхме в друг ъгъл. Те насам имат телепорт. Толкова много неща станаха на екрана, че ми е трудно да видя кой е откъде ма стреля. Още от сега казвам, готим GTA 5 или Minecraft? GTA 5 или Minecraft, GTA 5. Minecraft е натръснала, не че е лоша игра. GTA 5 макеф, особено ако имаш приятели, с които да играеш. Тоест, там може би не бих ехал толкова на GTA 5, обаче приятели или с... Примерно аз като игра с Nikicha Fice и No Things. Това ми е по-забавно. Ами чек. Готио, ще ти имаш ли още на Stardew Valley? От време на време ще качвам по някакъв епизод да показвам до къде съм ме докарал. Но няма да е толкова често, колко беше преди. Тоест намерихме боса, в който не искаме да влизаме, тъй като тук мисля, че е мама. Ели така калинка? Да. Готи, къв ти е компютъра? Як! Spider Bite, това ефект. Ако напишеш удивител на PC, ще получиш линк към форума, където пише целия ми компютър, че това. Ай, шит, нямам ключ. Има ключ. Мога ли да го изкарам според вас? Вярвате ли? Така съм аутизъл, what the fuck? Видях, че от другия край нямаше. Това хапче колко перфектно са на месте. Батерийка или BFF? Честно казвам, искам и двете, ама... BFF не знам, BFF не знам как работи с бебето. Да, нещо. Това ти Clash Royale или Clash of Clans? Рояла, честно казвам. Цейтан, какво ми носиш ти? Бомба ли е това? Оле не е. Строиш тази схема. Цейтан, лъга. What the fuck е това? Ох, майко. Ох, сърцето. Как?
Какво е Overwatch? Сори, че пише на маймуница, ама съм маймуна. Ами не знам, Overwatch няма да имаш от последно време, Overwatch малко ме писна, ако трябва съм честен. Габинка има китай фон. Не, този телефон е супер як, ви сте ури, бе. Xiaomi Mi Max 2, той е бах ти якото. До 500 лева, ама... Бих си го взел, защото на мен стария ми телефон беше огромен. Още да гледате, анбоксинга ми го. Тем се от Gearbest, моя линк. Слушайте, аз не знам дали ви казах, че съм партнера с Gearbest. Не, признай ли още? Да, линк в описанието на този клип дори. Мъж съм, бе. Да, ще съм. Как се пръдна? Умри! Умри, бас! Умри ти! Дай ми хиляди пари. Не, нас не трябват парички да отидем до магазинчето. Идем от това друго. Че работи моя пара. Не знам кога парички, кога не парички. В момента яко се стропват. Така е. И готика се стропва яко. Пръц. О, но... Това е супер грид. О, е, бебе. О, е, бебе. Една бомба за 6 пари. Да, слушай, една бомба струва 5 пари, вече. Поредно. Аре, шопинг! Шопинг, майка! Готи, ако трябва да избираш Ники Минаш или Габи? Габи, за какъв Ники Минаш? Умер Ники Минаш, вече, да видим, нормално. Аз съм с Xiaomi Redmi Note 4X. Много доволен. Да. Да, Xiaomi той е готин. Също в момента, ако чата напишете удивителна Gearbest, получите ви линка към Gearbest, където продават нови китайски щини. Аз там съм си... Оу, шит. Там съм скупал бай неща и сайта е legit. И да, мога да ви го препоръчам, какво казвам. Ако снимете нещо, там аз ставам с едно IQ по-умен. В момента съм си на 3. Никой не ползва фъка, не ли каквите хора? Както съм партнера с тях, почти никой не се... Не, всъщност се излъгах. Ако се беше като не. Така, защо не направя така? Аре, мори, мори, да съм по-бързо. Ай, дай, дай. Ако умре последното нещо, което се чу, беше... Късмета ми е на 0,00. И защо нямаш изделка с дявола? Ники ми даше Мари Маркел отзад, за какво ти е това ще пада от кривата. Който ако трябва да избира така. Паладинс, дали аз ще цикам паладин? Ух, как му пръдна гарната, видя? Да. У, сърце. Ито аз забелязах, че тази подпора, виж, аз забравих, че мога да се връщам на зали, ама аз въобще не го ползвам. Крут! Взема ли е това? Он да, сърца. Това от схарта. Знаеш, майната. Ще влезна в някаква гадна стая. Съжалявам. Къде? Ще хапят. Ще хапят, моят брат. Да, според мен е доста добър ран се получи. На 29 минути. Приемаме изискването. За 3 секунди върт на играта няма проблем. Powerplay! Давай по-бързо, че на Габи се спи. Ето виж. Габи къска да спи, тя не е професионална стримърка от мене. Още не съм. А може и да стана. Да, Габинка ще стримва в YouTube, да кажем, там дали ви знаете. Там трябва да изберем ден. Аз стримвам от понеделник до петък, тя стримва събота и неделя. Приятелката ми праща целувки на двамата, о, мерси. Мерси, мерси, наистина. Живото, моят чат, забелязвал съм, че моят чат е супер чил, нали така? Чил, е точно по дене. Уф, мога да взема и това и да получа летение или да се запазя главата на Крапус. А пък имам батерията и чеколата на кухма. Чакай, то пък това вече пък е такова. Знаеш, ако ще пробваме понито този път. Персонал Шаман БГ.
Готик, ще играеш ли God of War 4, която е за началото на 2018 и главният герой има сини глобуча, как да? Аз не съм играл толкова много от Gears of War, ще да кажа, някой. God of War игрите, защото не съм имал много конзоли, имах PlayStation 2 и аз играх една... Използвай огледалото. Иначе... Огледало, не? А, ви говорите за това, огледало, дека не дава смъртна героя, ли? Прадняда се активира при убиването на първата година в стаята, а прадняда отравя другите години и те преди да умрат. До зараза. Интересно. О, шит, сон. А, това го помня, това ми дава статуя. Супер, ще го тя. Това ми дава статуя, докато предметът ми е зареден. Уоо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 оТова беше най-епичната прадня някога. Мога ли го пусна две кошти? Уууу, то боли бе! О, да, ти верно, че го бяха бъфили! Да си смениш изглеждането, да летиш и ходиш. Ааа, а той не става винаги това май, бе. Не давай на тия копелите пари, не заслужава. Давай, ама този се заслужаваш. Кой е това? Но макеф и звука от скелетан кия. По-скоро да, ползвам кия, нали така? Това не мога да влезна в него, защото имам хелт. Не бях взел хелта от тоя малкия леп, какво ще влезна там. О! О май гад, това някак на моменти става мега епична прадня. Как се гледаш, да отиеш до него и... Ама кефи котката. Винаги от мен ако не яздиш кон. Аз съм. Как беше тази песен The White Horse? Явен кепей. Мога да стикам. Ride the Ride Horse. Ride the White Horse, нещо такова беше. Имаше една такава песен The White Horse. Ох, яко предня направо. Това мем се допърдял толкова предни. Знаете дали не съм се изразвал наистина. Това е мистерия. Ябенка си малко ако вземем да позеленяя. Аз че съм ви вкарал яко поизвам денече. Тачева и калинка. Така и коя е тъчет? Аз ще въобще тя. Ти не следиш българската полиция. Готик определено ще е бърсран. Това е просто. Оооо майко, аз искам само с крил тук, може да? Трябва ли тук помощ? Пълната ми концентрация. Оооо шит! Пусна пръскачката! Най-град ето хора стреляш, има апдейт, знай какво са пуснали. Знай какво са пуснали? Нови скинове. Ух, мама! Чакай се малко. Това с малкия кереш. Чакай се, това е... Кой е това всъщност? Какво си ти е? Давай ще вземем това, защото дава хилт. Ооо, виж какъв станах! Това дава демидж, като го пуснеш, ще дава хилт. А пък нямаме батерия, така че би трябвало да получим... Яко хилт баце. Застигай, какво са пуснали? Нов мап. Колички. Нов герой. Така да, да стана различен човек. Още по-късно. Вече съм прибит, мечка ме е нападнала. О, холя, холя, имам и голяма пъпка на челото. Това съм с парите. Това съм се бала по лицето, това имам нещо в колата, това съм изял габинка. О, това съм идвам да визам дроба. Ще попръцкваме. За скинове не знам, но чиква вече няма.
Няма тиква ли е? Рип тиква. Не да запееш нещо да габи. Плаши ли се габи? Не, не се оплаши. Позвика съм оплашен. Ще се. О, ще трябваше да се запазва на предмет. Кой е това, а? О, не, питанки, не пия. Тия хапчета, не знам какво дават, няма пия. Мама така ми каза, няма пиш хапчета, че къде това. Точно. Към дач, ladies and gentlemen, кой ме така? Вау. Толкова много не се скръжи, че ми е лошо. Една история. Вижте това с благодарение на... Вау, I shouldn't be alive. Човек, една история, вижте това с благодарение на... Не, ще ми показва рейндж. А тази батерия да не се щупи, бе. Май вече ще се удимяваме. О, да, димките са пуснали, точно така. Найс. Не очаквах да е пред някакво, уф. Уф, те са как попръднаха. О, не, тия са ужасни. О, май гад. Така е, като дословна, самосочващите им стрелби стават. Не са самосочващи. Сериоз? А, нещо пият за габи май в тия хора в далечината. Ех, те габи. Ех, те габи. Justice! Ксмечите не е на 0.25 вече, уааа! Готи, готи, любимия герой! Дбанинга в Айсек. Е си Идън. Идън. Иначе е Айсек. Где ще? Алги, Рина. Какво изглеждам? Да. Ще ме е потал. Нямам най-любима игра за куп... Има игра, Паладин сте манича любима. Е, лъжа. Е, то как ти го удариха парните на мухите? Аре, умри, моля се, че нямаш работа. Какво може да занимаваш такива хора? Какво да качеш някаква стая, какво часа е да пърдиш? Безпрайни, безпрайни ключове чат. Годик, от кой град си? Аз съм от... Аз в кой град живея или от кой град съм по принцип? Защото... По принцип съм от един град, живял съм в друг град, сега живея в друг град. Не, не, това е много тъпо. Годик, а твоята най-любима игра? Ай сега, знам. Друга си. Е, ай, цутнене. Е, бе. What the fuck, man? О, а. Кой град си роден? Да, на майна. Ой, еволюирах! Някакъв нов покемон. Букворм. Какво дава Букворм трансформацията? Защото като взех книгата, еволюирах, кое значи трябва да е Букворм, няма да друго да е. Съм пак да умръзвам, съм пак да умръзвам. Умръзвам, пак не знам. Много странен. Judgment. Аре, Judgment. Аре, Judgment. Аре, аре. Дай нещо на бате. Сам дай хил. Така няма ти го простя, човек. Ще намеря къде си учил, ако ще излетиш нагоре, просто ще намеря в честа и ще прибия. Гадно коп, малко копя, бе. Ей сега, запомни го, човек. Сам да го срещна в честа, ще го прибия, не се шугам. Той си мисли, че няма да дойда там. Сега си вика, сега ще му пробутам това пак, не се очи, взема парите. Ще дам хил. Ще се замалението. Промокод G47. Това яка идея. Да направя такова. Да направя
А, фак, един мод, където кръща намалението да се казва G47. Ето, че това е съкнеска Малдария. Единият звук. Погам. Това ще мати да падат по тази. Това трябваше да се запазя пирона и да изпия и хапчето и ще да стана мега голям. Много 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 вече забелязах. Пари, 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 пари! Вау! Пари, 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 дай ми пари. Аз първо не съм варил никакви пари от стрелбата, защото нямах никакъв късмет и съм вече купил май 0.2. И... О, не, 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 никакъв дилирум. Габинка ме уби, ако влезна в дилирума. Кво е това? Едно ниво, където е един поп-поп. Един бос, не знам как да го бе. Синкамък, бе, а фак синкамък, бе. Синкамък, бе. Ей, тоя малка е дед го бъртат. Ей, тая кръв дед боли. Ей, това бебе дед е го куп. И на... Суската... Шапката. Ей, суската шапката, за девич. О, е. Ох, това слово толкова бързо, бе. Той бактерията. Оу, три локите, бе. Я съм дявол, е. Я съм дявол, че. Ама съм по-дявол от графните. И... Това нещо... Той да ми се разлобиш, а? Това муха. Електрически сълзи, май са много горчени, защото... Бият тях ма... Просто са ой, демиш. Ето аз тази разбрах, че има определен ряд, в който ако ги убиеш, ще дават различни неща. Например, ако убием бомбермана първо, от бомберман много се опитва да убие грида, да. Като грида дава пари, майко убити бомбермана последен да дава бомби и така нататък. Сериозно? Сериозно? Ингри? Разбирам. Казах сериозно! А, сериозно казах? Не знам. Не съм сигурен, че съм сериозен. Аз така мисля. Давай, но... Помре, бе. Кой ти били отишъл в Big Brother? Сам за първите, да. Ко това? Пъпка ли е това? What the... Ларджет! Ооо, това е грома пъпка! Това като моята пъпка. О, не, бе. Мисля пъпка. Крипшот, ще не знам какво прави. Сигурно ги крипва. Еле ги са гной. Та пръста му грам реально. Виж до сълзите. Че ще помни по сълзи. Ставки са нагоре. Тук е супер. Супер тайната ставка. Опак се теси на мен. Окей. И те бият по него. Той искам да умре. Аре умре. Аре умре, мъжите. Ее, уселя. Ака. Много здрав пони. А? Пари, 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 пари. О! Помниш ли ме от предишния етаж, Лайнар? Ти си мислиш, че ще се размия. Оле, ми дай да рандом сълзи, сега мога да съм много назлобен на момента. Декември ще има нов мод. Ай си. Дариха по това малки, еле. Ей, че сълзите ми са на рандом, дават на различни сълзи. Дават на вон! Да. Злобвам се и стръгвам. Имам пак за незлобване. Топчи. Знаеш какво прави това топчи? Не. Изумена ли си? Да. Попръдва. Същедено попръдваш яко. Направо разместваш земята под себе си. Любим това, аз попръдна също. Но това вече нямаме паркет, в началото имахме една маска. Като попръднах няколко пъти и избих всичко на това. Изо дъски. Тя бомбите ми са по-бомбастични. А, не, на бомбата. Ой, на бомбата отиде по тях. Видя ли дали сърце? Теорията ми е вярна.
Дебелия даде сърце. Аз бая, бля, бират глупости, тук е някакви жълки огнове, какво ги... Да. Ох, ще правим ги, тази бомба не е добре. Ей, чакай, трябва ми... Не. Я му взял порода, куче. Бомба! Бомба! Да се спавним страшно много пари. Не бе, не би по мен, би по моя брат. Кому му удря, бе? Трябвам вече да видим това на целата. Ой, бебе. Експлозия не знам какво правя. Не бе, не бих у мене, бих у моя дебел приятел. Лад, това тук ще покрада. Бе, да скъда джукне, но не му се получава, защото бомби. Това беше моята истинска същност. Това беше поредния епизод на Jackass. Благодаря, че гледахте. Аз съм Готика 47 и ще се видим в следващия епизод. Може би. Може би. Но вечер. Не, нямаш. Поръвно имах. Изглеждах просто страхотно. Yeah. И да, не забравяйте харесате този епизод и да нацъкате всичките линкове в описанието към партнираните сайти. И се абонирате за Габенка. Може и това да направите. DNA, аплодисменти са точно време, бахте.